Италия по канал Гранде в Венеция. Избрах този канал, за да ви кажа за насоките за кандидатстване, защото точно като канала те могат да ви водят по пътя на разработването на вашия успешен проект. Детайлното познаване на насоките за кандидатстване е изключително важно, за да подготвите успешен проект. Важно е, защото в тези насоки се съдържа информация кой може да получи пари, на какви условия трябва да кандидатства и за какви видове дейности и разходи може да получи финансиране. Тези насоки за кандидатстване са публичен документ, който стига да сте определили програмата, която е за вас, може да получите, да прочетете. И ако имате нужда да разберете, да се обърнете към вашия консултант, за да ви ги разясни.